Здравейте, аз съм Криси от Сгушени, сертифициран консултант по бебеносене и детски сън и днес ви казвам добре дошли в нашия шоурум, където ще ви покажа една разкошна хибридна носилка за бебета, която е на любимата ни марка Love & Carry. Тя се нарича Love Tie и е инспирирана от една характерна азиатска носилка, много стара, много древна, която се нарича Mei Tai. Характерното за този тип носилки е, че те са без катарами. В случая има една единствена катарама, много лесни, много удобни за ползване и са подходящи за бебенца от месец, месец и половина нагоре. Нека да ви я покажа. Пълното описание и характеристики на Love Tie може да откриете в нашия сайт Сгушени в линка отдолу в описанието. А ако имате нужда от малко повече помощ, не забравяйте, че можете да дойдете и на лична консултация с мен или някой от нашия екип и да ви помогнем да изберете най-добрата носилка за бебеносене за вас и вашето бебе. И така, започваме. Първото, което ще забележите, най-вероятно е красивият ментов цвят. Да, всички носилки на Love & Carry са в изключително приятни нежни цветове с много нежни и приятни десени. Ето това е Love Tie. Love Tie може да се ползва при бебенца от около 55-6 см височина нагоре до около 2 годишна възраст. Горната граница, за която е тествана носилката за издръжливост, е 15 кг. Това означава, че шевове и катарами ще издържат до 15 кг тегло на вашето дете. Имаме два начина, по които можем да регулираме Love Tie, така че да е подходяща към моментната височина и тегло на вашето бебенце. Тук ще видите в долната част на колана, в долната част на колана една легенда, според която при височина от 50 до 65 см превиваме колана веднъж и по този начин скъсяваме на височина панела. А след 65 см височина на вашето бебе вече няма нужда да се подвива колана и може да се сложи, ще видите след малко, все едно слагаме престилка. И така, нека да започнем с слагането на бебенце, което е на приблизителна възраст месец и половина. Първото, което трябва да направим, е да съберем ширината на панела. Как се прави това? Изключително лесно и бързо в една стъпка. Ето тези малки катарами, които ги виждате, те служат за затягане на ширина на панела. Основното правило, което трябва да запомните, е, че панела винаги трябва да е затегнат до толкова, че да стига от свивката на едното коляно до свивката на другото коляно, но без да се впива вътре в коленцата. Ето, вече съм готова. Виждате от този широк панел, с който по принцип носим голямо бебе. Виждате колко много успях да събера панела на ширина. Следващата стъпка, която трябва да направим. Преди да сложим бебенцето, трябва да закопчеем колана на кръста ни. За целта, както казах, когато имаме бебенца под 65 см, правилото е, че колана се хваща и ето така се навива веднъж към нас. След като това сме го направили, трябва да се закопчеем отзад на кръста на катарамата и да затегнем хубаво колана. Не трябва да играе по талията ни. Слагаме го една идея по-високо, тъй като мъничките бебенца са с малък торс и съответно ако сложите много ниско колана долу на талията ви, цялостно бебенцето ще пропадне твърде много. Затова запомнете, малки бебенца ги слагаме с по-висок колан. Следваща стъпка е да си центрирам платката. Тя трябва да е по средата на тялото ми. Ето така я събирам и ако има някакъв плат, който е останал отвътре, хубаво да го изтегля, за да имам височина след това. Втората стъпка каква е? Да си взема бебето. Взимам си бебенцето, гушвам го, отварям крачета настрани, спускам надолу. В момента, в който тази ръка усети, че е стигнала колана, спирам да спускам и с другата хващам и хубаво изтеглям панела нагоре. След това слагам си едната през рамка на рамо, слагам другата през рамка на рамо. Когато и двете през рамки са на рамената ми, следва момента с затягането им. Виждате, че тръгвам
Като първо затягам и повеждам настрани, след това хващам другата през рамка, отново затягам и повеждам настрани. При лов тай през рамките са винаги кръстосани. Запомнете го. След като съм си затегнала хубаво двете през рамки, наместила съм си удобно по раменете, идва следващия момент. Минаваме под едното краче с едната опашка, минаваме под другото краче с другата опашка, хубаво си изтягам, кръстосвам, минавам отново под крачетата на бебето, идвам отзад и правя 2 броя възел. Винаги 2 броя възел, защото така ще държим наистина здраво бебето в носилката. Ако случайно сте по-дребничка майка и тези опашки не ви харесва как висят отзад, няма никакъв проблем да ги хванете и отново да ги поведете отпред и още веднъж да завъртите. Със сигурност ще се влюбите в презрамките на лов тай, защото те са изключително меки, ето виждате, но и доста широки, което позволява, когато детето порасне и натежи, тежестта много хубаво и равномерно да падне по раменете ви, а не да е фиксирана в някакви по-тънки презрамки. Другото, което е много приятно, коланът, който обхожда талията ви, е подплатен, но е адски мек. Няма да усещате впиване, няма да ви притиска никъде, просто ще следва извивките на вашето тяло, като същевременно ще ви дава усещане за стабилност. Следващо нещо, което със сигурност е много голям плюс при лов тай. Материите са изключително меки, 100% памук, при това много фин тъкан памук, което означава много по-голяма проветривост и изключително меко усещане по време на носене. Както за нас, така и за бебето. Тук виждате една качулка, която, за да не ми пречи, в момента съм я прибрала, но когато искаме да я ползваме, в случаи в които пече силно слънце или бебето му е дошло време да заспива, но твърде много стимули го разсейват, можем да си извадим качулчицата от тук. Отпускаме, ето така. Вижте каква хубава голяма качулка стана. На презрамките ще откриете къде да промушите механизма. Хоп! И да покриеме бебенцето. Може, ако бебето все още е мъничко и главичката му малко повече се клатушка, можете винаги ей така от едната страна да поддържате само, в зависимост от това, разбира се, на коя посока бебето се е обърнало. Ако то гледа натам, закопчаваме качулката от тази страна и обратното, ако гледа на другата страна. А когато бебето е будно, сваляме качулката и то може спокойно от вашата сигурна прегръдка да наблюдава света около себе си. Правилото е следното. Горния ръб на панела винаги трябва да покрива раменете на бебето, особено при мъничките бебенца. Също нещо, което може да ви бъде изключително полезно и което аз много често препоръчвам на майките по време на консултациите по бебеносене в сгушени, е ето този начин на набиране на качулката. Когато я наберем така, се получава една допълнителна опора във вратлето на бебето, защото, както знаете, мънинките бебенца все още имат слаба мускулатура и главичката не успява да я задържат дълго време отпусната. И така, ето това е носенето на малко бебе в лов тай. Всички правила за безопасно носене са спазени. Имаме лека извивка на гръбчето, макар че с това бебе изкуствено не ми се получава съвсем, но извивка естествена на гръбначния стълб, наподобяваща буквата С. Дупенцето пада надолу в панела, а крачетата са свити напред и нагоре в буквата М. Имаме поддръжка на главичката, която е винаги в основата на вратлето. И най-важното, когато носите бебето, то винаги трябва да е с главичка завъртяна настрани и леко повдигната нагоре брадичка. Ами, това е. Нека сега да видим как раницата се използва и се регулира при бебета над 65 см височина. За целта първо ще си сваля моето бебе. Виждате колко лесно и бързо става. След като развържем през рамките, вече държим бебето с една ръка. Освобождаваме краченцата. Сваляме бебето и го оставяме някъде на сигурно местенце.
И докато раницата е на мен, ви показвам как се регулира панела на ширина. Както ви казах, Love Tie е изключително лесна раничка, хибридна раничка за боравене и е направена така, че действително да може да се ползва във всеки един етап от възрастта, от развитието на вашето бебе. За целта трябва да коригирам първо ширината. Мога да го направя докато раничката е на мен, но за да бъде по-ясно за вас, ще я сваля, за да видите. Както знаете, бебето расте на височина, съответно крайниците му също растат. За да регулирам панелчето на ширина, за да може да поддържа крачетата от коляно до коляно, просто идвам, освобождавам от катарамите малко плат, като разбира се гледам абсолютно симетрично да отпускам плата. И ето сега вече имам отново перфектно регулирана носилка за бебенце, да кажем около 6 месеца и около 68 см височина. Както казах, когато слагаме бебенца над 65 см височина, слагането на раничката е все едно ще слагаме престилка. Хващате я, обръщате я надолу, завъртате с логото към вас, така че катарамите да останат отвън. Това ще ви е подсказката. След това закопчаваме, затягаме, фиксираме си раничката, така че да е по средата. Изпъваме хубаво панела и си взимаме порасналото бебе. И отново, по познатия път, гушваме бебето, отваряме крачетата, спускаме надолу, хващаме панела, вдигаме нагоре, слагаме си едната през рамка на рамо, слагаме си и другата през рамка на рамо. След това идва важният момент, в който отново кръстосваме през рамките и ги затягаме. Минаваме под крачетата на бебето, кръстосваме, отиваме отзад и правим 2 броя възел. Ако има нужда, донаместваме, като обръщаме малко таза на бебето да е навътре към нас. Трябва да сме сигурни, че горния ръб на панела покрива раменцата на бебето. Ръчичките са отстрани или може едната да е горе пред лицето, другата да е долу, няма значение. Бебетата на тази възраст решават къде да си държат ръчичките. Правиме си проверка. Ето, моето бебе е добре, симетрично е сложено, дупето е по средата на панела, а панела стига до свивките на коленцата. Главичката, както знаете, трябва да е на целувка разстояние, но такава, при която брадичката няма опасност да се удари в главата на бебето. И така, като гледам, сме готови за разходка. След като видяхте колко лесно, бързо и удобно се ползва тази носилка, съм сигурна, че много ще ви допадне, ако и самите вие я изпробвате. Най-ценното при нея е, че има изключително дълъг период на ползване от приблизително месец, месец и половина или по-точно казано 56 см височина на бебето до 2 годишна възраст. Изключително дълъг период, действително. И другото много важно нещо е, че материите, които използват Love & Care, са 100% памук, което гарантира, че дори в топлите месеци няма да ви е горещо с тази носилка. А това, че през рамките нямат катарами, изобщо да не ви плаши. Всъщност е в пъти по-лесно, когато използваме силата на собствените си ръце при затягане, отколкото ако се опитваме с плачещо бебе да оцелиме някоя катарама. Така че смело можете да изберете този модел. Той е подходящ за родители с всякакво телосложение, както дребни майки, така и високи едри татковци. Така че, ако съм ви грабнала вниманието и искате да разберете малко повече за Love Tie на марката Love & Care, заповядайте на нашия сайт Сгушени, където ще откриете пълно описание и характеристики, както и различните цветове, в които може да се в които се предлага тази разкошна носилка за малки бебета и пораснали вече деца. И не забравяйте, ако имате нужда от помощ при избор на оптимална носилка за вас и вашето бебенце, може да разчитате на нас.
Аз съм сертифициран консултант по бебеносене. Аз Гушени е един от първите специализирани магазини, изцяло насочени за всичко необходимо за бебеносенето. Така че ще се радваме да ви посрещнем в нашия уютен шоурум, заедно с вас и вашето бебе. И също така, не забравяйте, ако желаете да дойдете на консултация, много е важно предварително да звъннете, за да запазим час. И така, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал, където ще откриете още полезни видеа за всички видове носилки, които предлагаме и как правилно да ги ползвате, защото правилното бебеносене е изключително важно. Това за всякакви въпроси, както винаги, оставаме на ваше разположение. Довиждане!